Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ, диагностика, високотехнологични съвременни рентгени, качествено лечение, профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 26 октомври, петък. Овен. Ще се справите и с най-големите си проблеми, ако не сте прибързани. След обед избягвайте контактите заради напрежение в отношенията с вашите колеги и делови партньори. Желанието ви да се противопоставяте на хората от обкръжението си ще ви донесе само вреда. Телец, разправи и в семейството ще ви развалят настроението. Не правете компромиси за себе си, за да не загубите верни приятели и да не покажете слабост пред вашите колеги. Близнаци. Денят е изпълнен с планове и нови надежди. Повечето от тях ще станат причина за усложняване на отношенията ви с приятели и колеги, които не са съгласни с вашите рисковани намерения. Засиленият стремеж към печалба, който е причината да се заемете с задачи по право принадлежащи на друг, ще ви спечели враждебно отношение у колегите. Рак. Посветете се на задачи, свързани с вашето семейство. Не се карайте с близките си. Направете необходимите покупки преди работа, а след това се заемете с служебните си задачи. Лъв. Днес ще срещнете хора, които настояват да се запознаят с вас. Ще се обогатите с нови знания, които са ви полезни и ще ви донесе успехи. На работното си място бъдете умерени и тактични. Дева. Сами ще разрешите проблемите, възникащи на пътя ви в този ден. В отношенията с близките ви ще настъпи спокойствие. Използвайте го, за да се отдадете на активна работа. Везни. Изпълнени сте с надежди и планове, повечето от които са постижими и са достатъчна причина да не се чувствате разколебани. Семейните разправи не трябва да ви притесняват. Скорпион. Опитайте се да постигнете добри отношения у дома. Сами сте виновни за срива и неуспехите, които са наказанието ви заради нежеланието да чуете мнението на околните. Липсва ви достатъчно самочувствие. Стрелец. Общуването с партньорите ви носи радост, която може да бъде помрачена от предстоящи неприятни задължения. Неочаквани постъпки са причина за усложняване на отношенията ви. Козирог. Откритият разговор с колегите ви ще ви помогне да премахнете напрежението. Предприемете делово пътуване, което ще ви донесе успех и признание, а и ще ви помогне да се отпуснете от напрежението. Водолей. Днес се заемете да обмислите плановете си за нови занимания, ако сте преценили, че са печеливши за вас. Пътуванията са успешни, ако не сте зад вулана, за да избегнете проблемите. Риби. Очакват ви сериозни финансови проблеми. Възможни са финансови загуби и провал на плановете ви за деня, ако не сте достатъчно гъвкави и се съгласявате с всички предложения. Предложенията за привидно полезни промени, които ви обещават нова работа, са свързани с бъдещи трудности, които ще ви изненадат неприятно. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.